Здравейте, приятели! Вие сте с Зона Ралица. Днес ще пробваме много известния снакс, който се нарича такис. Мисля, че всеки от вас знае за този снакс. Това е... Имам два варианта при мен. Това е снакса, който не е толкова лют. Ето тук е рейтинга на колко е лют този снакс. А на другия пише, че е екстремно лют. Ето това е опаковката на екстремно лютия такис. Да започваме. Пред мен имам и чиния с хляб. И надявам се да не ми се налага да ям хляб. Но, кой да знае. Приятели, ето в момента вече ще започвам, като ще опитам първо по-нелютия снак, защото имам доста надежда за него и ето така изглежда този. Ами, за хората, които не обичат люто, това ще е много люто. Но за мен, аз обичам люто. Не го усещам като нещо много опасно или като нещо вау, колко е люто. Бих го изяла. Нормално люто според мен. Но ако сте човек, който не обича люто, по-добре си пригответе мляко, хляб и каквото още се сетите. Тук не ми се наложи, приятели, да опитвам да ям от хляба, но не знаем за нататък какво ще се случи. Дано пак да си остава по същия начин. Сега ще вземам ето този, който е по-лютия, доста по-лютия. И този, принципно, и той трябваше да е, но това е сравнително, но мисля, че има и различен вид. Като ще помириша по-нелютия. Не е нещо особено за мен. А това си мирише и на по-лютичко. Приятели, дано да се видим пак. Това наистина си е доста по-люто. За хората, които не обичат люто, не им го препоръчвам. В никакъв случай. На мен даже ми се дава гадно. Още ям хляб. Просто, приятели, реално това е много, ама много по-лютичко. И пак ще ви покажа колко пише, че е люто. И колко пише, че другото е люто. И вие сами ще намерите разликата. Това е много, омега люто. Доста по-люто от другото. Признавам, наистина. Обичам ви. Чао! Абонирайте се за канала за още готини видеа и някакви тестове на интересни храни. Ако видеото ви е харесало, оставете лайк, пишете долу в коментарите за още такива видеа и абонирайте се за канала, ударете камбанката, за да получавате известия, когато качва ново видео. Обичам ви! Чао!